С едноминутно мълчание беше почетена паметта на Людмил Янков и Стоян Наков. Венци и цветя на паметника на кюстендилските алпинисти бяха поднесени от областна и общинска администрация, членове на туристическо дружество Осогово, както и десетки съграждани. Людмил Янков е единственият алпинист, носител на международната награда Fair Play. На 21 април 1984 година, по време на българската експедиция на Еверест, преодолява Дени Велаци от 1330 метра в опит да помогне на приятелят си Христо Проданов. Оцелява без екипировка на 8500 метра и завинаги се сбогува с мечтата си да изкачи най-високият връх на планетата. На 17 април 1988 година, по време на тренировачен лагер на националният отбор по алпинизъм, Людмил Янков и Стоян Наков решават да покорят връх Камилата в Рила. Това е тяхната последна експедиция. Една лирична душа и един голям мечтател. Той не стигна върха. С години сънувания връх. Не стъпи на Еверест, а се върна по-голям от него. И в последния си тур до Камилата Людмил остави по скалите и дадената дума, и своята усмивка, и добротата, и безкрайната си човечност към нас. Людмил Янков е известен и като най-добрият алпинист сред поетите и най-добрият поет сред алпинистите. Еверест, връх на всички върхове, връх на много богове, на мечтания далечни, на планетата вечна. Какво за мен си Еверест? Спомен снежен, тъжна и зла вест. Миг на тежка разлъка, миг на радост и мъка. Не питай за цената на мечтата. Бори се, литвай, падай и умирай. Носи я винаги напред в ръката. Възкръсвай, ставай, искай и намирай. Не я затваряй в себе си в душата. Изправен дишай, никога не спирай. Мечтай за радостта, за красотата. С възторг и трепет, с вяра в чудесата. Тя ражда и мира, и светлината. В памет на именитите алпинисти беше изпълнена и песента, посветена на Людмил Янков и злополучната планина.